Какво ще готвиш, Андре? Днес ще правиме риба, пушинена риба. Аз съм взел тилапия, взимаме от университета в Стара Загора, с един основен сос. Казва се бьор блан или бяло масло. Сложили сме вино, лук, дафинов лист. Аз ще капна малко бял балсамов оцет за киселинност. Слагаме филето от риба да се пушира тук. Оставяме го между 4 до 6 минути, зависи от дебелината. А тук сме направили зеленчуци. Тиквичка, моркови, зелен лук. Ще ги аранжираме на чинията и отгоре ще залем с бял винен сос. Рибата е готова, изваждаме я. Ще извадя дафиновия лист, за да не се пасира. Някои колеги махат лука, прецеждат го. Аз го оставям, за да има една по-хубава спойка и по-хубав вкус. Сега много важно, маслото трябва да е на малки бучки, студено. И почвам да монтирам с студеното масло. Монтирахме маслото в бяловинения сос. Сега сол, малко пипер още. Има хубава киселинност от оцеда и виното. Сега слагаме зеленчука, казах лук, моркови, тиквички, косени, разбира се, в солена вода. Отгоре ще сложим рибата. Сега ще заленим цялото нещо с този хубав маслен сос. Ще сложим малко див лук, може и зелен лук, ако искате. И сме готови с нашата рецепта. Абонирайте се за новия ми канал. Видяхте колко бързо стана тази рецепта. Пробвайте се и ви желая успех!